Над 120 000 души в България са с различна степен на увреждане на слуха. Това гласи сухата статистика. Истината е, че проблемът е личен за много семейства в страната. Срещаме ви с 22-годишната студентка Екатерина Пасева. Тя е с увреден слух от 6-месечна възраст. Катето е изключителен пример за много хора. Учи две специалности в Нов български университет – операторско майсторство и фотография. Усмивката не слиза от лицето й, но всекидневно е изправена пред много предизвикателства. Много трудно. Не взимат на работа, на интервю. Просто те не могат да ни разберат. И знам това, те са ни предизвикателства. Това обаче не е единственият проблем. Екатерина е лице на националната кампания «Заслушай се», която цели да помага на хората с слухови проблеми. Екипът на организацията работи за подобряване на достъпа до информация и комуникация за всички с слухова загуба. 5 са другите лица на кампанията, освен Катето. Тя е професионален жестов преводач. Обича да гледа филми, но и в това среща трудност. Аз искам всички български филми да има субтитър. Все пак не сме българи. Трябва да, например, под ИКО. Да. Много искам. Аз нито не разбирам, гледам картинките, хората получавам представа и постоянно викам членове от семейството ми, те ми превеждат. Семейството ѝ е плътно до нея и не се предава пред сериозните проблеми. Слуховото апаратче на Екатерина трябва да се сменя през 3 години и е на стойност 7000 лева. Заедно обаче се справят и са убедени, че новата година ще бъде прекрасна за тях. А сега нека се вслушаме в Катето. Искам да ви пожелая за всички ни много успехи, търпение и много усмивки. Благодаря, че ни заслушахте.